човешки крак не е стъпвал, но... Дърпай! Дърпай! Засичай! Майко мило, ебати мъжкара! О, не, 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 не! Спри се, не! Тук си го налазват, човек. Според мене си го дебат. Дали? Ей, виж пътечката, гледай нагоре. Папа, лякото тия храбките не мога да стигнат върха. Тихо, тихо, да ги пробвам. Тихо, тихо. Мати, ще сложа нещо малко да проверим дали изобщо има риби. Здравейте, твичери! Тук сме се забрали в едни тайни канали, които сте първа ги намерихме с Мартин и сега ще пробваме да хванаме някакви големи риби. Защото тук почти човешки крак не е стъпвал, но явно е стъпвал, защото Марто намери фас. Две? Ей, да, два воблера. Той си набра два воблера и е напред, аз съм още капо. Но тук изглежда обещаващо, наистина дива джунгла, в която няма много-много следи от човешко присъствие. И се надяваме да ни изненада някоя хубава риба. Точно на такива канали диви обичаме да ловим. Още има рано за змиите. А? Брутални си, човек. Чакай да видим да не потъна, бе. Да, си се от... Тук осъзнаваш ли колко няма мятане? Да. След един месец. Продължаваме издирването на трофейни риби за сега без абсолютно никакъв успех. Малки примамки не мятаме, надяваме се само на големи чудовища, ама след малко ще се пречупим и ще почнем да мятаме и малки. Обиколихме бати местата, сега пак отиваме да търсим някакви канали в нищото, да видим дали там пък ще имаме успех, дали няма да набараме някакви риби. Тук вече е вода, внимавай. Ако няма риба, човек, никъде няма. И Марто се разписа с един мъжкар. Най-накрая щупихме кръка. Его, много секси мъжкарче. Я чай да го мернем, Марто. Я го мернем. Не, не, трябваше. Държа. Пускай това. Даже се изперми, още хвърлят някого. Ебат какво се залепват като такова. 45-ица мъжкар. Аре да го връщаме. Ето тази е лично бързо да не е влезе. Дай да изкарам моите. Трябва с 18. Не бе, то и аз имам една. Течението да... Ей, дърпай, дърпай, засичай! Майко мило, ебати мъжкара! Леле, човек! Тя не закапа вътре. Да, да, той беше в устата. Не, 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 не. Не, тя не дръпна, ама и беше в облера и беше в устата, бе, брато. Дай ли за такова нещо. Разтеперване. Тръгнаха, не... Ето го, стой, стой. Давай. Ето го, стой, стой. Давай.
се записва. Дърпай, дръжи, дръжи опънат, дръжи опънат. Дръжи, дръжи, дръжи. Не я изкарвай отгоре, защото е леко закачен. Да се умориш и за кипчоса. Тая трябва да извадим, човек. Я снимаме с те. Леле, бат, якия мъшкар. А така, дръж го да се мори. Леко, защото едва ме, едва ме хванат. Оу, до него още една. Още една брутална, човек. И той ще погледам. Не, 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 не. Още не, изобщо не е готова, човек. Мори, още един го последва, човек. Та е твоята. Леко, леко, не я изкарвай отгоре, защото е съвсем леко качната за едната уст. И се тръска. Леко, леко. Изи, изи. Да, да. О, да. Леко, леко, изи, изи. Мале, ако се отплесна, тоя бобле ще ни застреляш. Леко, леко, леко. Дай, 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 дай. Още е на линия. Малкия кепа, момче! Дай, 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 дай. Малко кеп. Леле, бати мъшкар. Е, бати мъшкар, а? Леко. Да. Я. Защото е... Дръжи, дръжи. Вкарай го по-ниско. Е, бати, рън, кепа, момче. Кепа, че това завърва. Това ще го потим. Ясно ли ме, е, бати, бруталната риба, хора. Мишо, май ще плуваш тук. Излезнали? Я дай кепа. Опет. Влезте. Я тук го опрото. Его е. Сигурно спокои. Не, не! О, не, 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 не! Спри се, моля ти, спри се. Там не те пуска. Там не те пуска. Готово, поведох и поведох. Майко, врат! Тръгна надолу към канала. Не, не, не. Ууу, още една отдолу! Тия сигурно я фана! Та е готова! Maybe! Не съм направил още някой рън. Дай, аз ще... Нямам дължина. Ич не е готова! Майко! Обаче ви женски такова! Не. И кепа умаля. Яско. Оу. Я смисля, че ето. Човек, тая вече е някакви огромни килограми. Не мога да... Изобщо не мога да е такова. Ти го угасил. Изобщо не мога да държа кепа. Кепа да мале, огромна риба. Огромен трот. Е, това е брутална женска да прави епични рънове, това нещо. Айде да го връщам обратно. Преди да я станало нещо. Дай малко.
Ще сърдиме ли на тук? Нема се мръщаме на хората. Направо ги размазахме, хванахме една 30-40 риби на това райско единствено място, от което изобщо няма хора и не са идвали, то си личи по рибите. Брутални риби, огромни, и хванахме може би 20-30 риби. Ако сте харесали това, не забравяйте да щупите subscribe бутона, лайкнете и отдолу в коментарите напишете искате ли да дойдем пак да търсим още по-големи гиганти от тези, които хвана. Влади хвана брутален мъшкар, аз хванах, той хвана царя, аз хванах царицата малко по-надолу. Аре да връщаме рибата.